Здравейте хора! В днешния влог искам да ви покажа как ние се прекарваме свободното време тук в Англия и как мина един нормален ден при нас. И в момента се намираме на студентския ни паркинг на университета. Людо, я кажи какво се случи днеска? Току-що минаваме с колата, при което някакъв индивид изведнъж така подава ръка през жама и им подава билетче, което пише, че паркинга е платен, съответно ползваме паркинга без да плащаме. Гангстери или как? И в момента е точното време да направим една разцепваща зала. Нека се изкъртим. Нека се изкъртим. Това го сечем тук, защото вече няма да виждаш. Да. Миналия път успяхме да минем без да платим. Дали този път ще успеем? Звикяри. Това е, да, бяхме бахти звикярите. Това е мистерия. Така се случи, ние сме го правили нарочно. Ама сега май ще трябва да спра снимам, защото е забранено за камери. Ще видим. Това не е ли крипи? Мега крипи. Мега. Уау, уникално. И в момента се намираме точно пред залата. Майко остава тук, крилата. Навлизаме. О, те са почнали. Почнали са. Това тук е съблекаването, а тук се вижда всичко в залата. Ста! И този влог малко ще спре, защото трябва да учим се разцепи. Нали така е? Ние ще ги чакаме. Fuck yeah! Тренировката беше брутално разцепваща. И минахме без да плащаме зала, защото сме бахти гадовите. Казаха, че правим някакви трикови и сме много готини за това. Нали така? Да, да. Много съм дроп. Много се сърва. След се чудим какво ще едем. Определено май ще е пица. Пак ли ще меса? Може би, но може да купим готова. О, не. Повече пари излиза. Да, 3,50 е готовата. Май бая голяма. Имаш идея какво ще едем? Добре. Също че в Сейнсбъри ще решим. Мастер шеф прави вечерята. Какво правиш, Людо? Манджа, брат, заребявам се. Дарил принцеси. Да. Принцеси или са, принцо или са, не знам, брат, ама ще се идат. Естествено. Диря за сатъра, бе. Със сатъра. Дарил сатър. За жалост много бързо ми падна батерията, но какво да се прави?